Кой съм аз? Откъде идвам? Защо съм тук? Това са само част от въпросите, които най-често отправяме към Вселената и на които малцина изглежда получават задоволителен отговор. Но книгата Силата на любовта има такъв. Авторът Джеймс Ван Праак разглежда земята като класна стая, в която всички ние учим уроци и посочва, че ако предварително знаем отговорите на тестовете от уроците, няма да има никаква полза от тях. Но все пак, всяка душа притежава жизненост от цялата материя на света и в нея живее най-могъщата лечебна сила, която някога е съществувала. Затова всеки от нас е способен да отключи своята вътрешна енергия и да заживее живот, изпълнен с божествена любов. А книгата Силата на любовта е тук именно за да ни помогне в това начинание. В нея ще откриете три части, обясняващи как да обичате себе си и да споделяте любовта си с другите, как да използвате силата на любовта в ежедневното взимане на решения и как да извисите ума си така, че да създадете атмосфера на любов, светлина и радост. Силата на любовта е книга, която ще ви посочи как да отстраните блокажите и ограниченията и да допуснете за винаги любовта в своя живот.